Послание 11. Христовото съзнание. Не е достатъчно да сте загрижени за живота си на земята. Би трябвало да сте еднакво загрижени за живота и благосъстоянието си, когато ще преминете в следващите измерения. Тук повече от всякога ще се озовете в измерение на съществуване, което е външно проявление на вашето съзнание, но в още по-голяма степен, отколкото е сега. Когато сте на Земята, създавате собствена уникална среда от тъканта на своето общо съзнание, но също така можете да участвате и в средата на хората, с които се срещате или с които живеете. Това означава, че можете да се преместите в по-приятни обстоятелства от тези, които вашето съзнание обикновено създава, и да срещнете по-приветливи хора от онези, които то обикновено привлича към вас. Но такова несъответствие води до противоречия и неудобства. Някои се чувстват неловко или се задушават от по-високите вибрации, на които се натъкват, и няма търпение да се върнат в средата с по-ниско съзнание, където ще бъдат в свои води. Други са привлечени и родени в нива на съзнание, които са несвойствени за тях, и спонтанно започват да работят, дори още в детството, за да преминат в такива, в които ще могат да преуспяват. Нивото на съзнание, с което умирате, е нивото на съзнание, с което ще се върнете. Понякога човек с високи духовни възприятия може да бъде привлечен да се роди в семейство с по-ниски, защото такава среда ще повиши неговото осъзнаване и духовна издръжливост, докато още в младежките си години се бори да се върне у дома, към подходящите за себе си вибрации в земния духовен слой, а по-късно и в следващия. Точно както преживявате неразвитото си съзнание, когато преминавате в различни вибрации, така влизате в по-висшите измерения, отразяващи вашето собствено съзнание, когато сте се прераждали няколко пъти и сте положили усилия да придобиете духовно прозрение. Тогава установявате, че вие и всички други, които срещате, сте на едно и също ниво на съзнание. Привлечени сте в условията, които са подходящи за вас и за които можете да допринесете най-добре със своята съзидателност. Ако в момента на преминаване съзнанието е било злонамерено и ориентирано към егото, индивидуализираното същество ще се прероди бързо, тъй като чувството за дискомфорт ще бъде непоносимо. Такива хора с радост се връщат на Земята в друга идентичност, защото на това ниво на съществуване земните условия изглеждат за предпочитане пред онези в астралния свят. Необходими са много прераждания преди душата да се пробуди за факта, че бягството от този кръговрат е възможно само когато човешкият ум се стреми да издигне съзнанието и възприятията си до по-поносима зона на комфорт. Колкото по-духовно е съзнанието преди човекът да премине нататък, колкото повече време е отделял да осмисли живота си, да добие представа за контрола на егото върху мислите и чувствата и да осъзнае болката и нещастието, които е причинил на другите, толкова по-голям ще бъде неговият духовен напредък. И тъй като ще се разкаива горещо, това страдание малко по малко ще премахне господството на егото над ума и сърцето му, и в крайна сметка той ще напусне вашия свят с пълното съзнание, че единственият път, който трябва да се следва, е пътят на безусловната любов. Тези хора напълно разбират, признават и осъзнават, че всички техни страдания, болести, лишения, неуспехи, нещастия се дължат на липсата на любов в подхода им към другите, към заобикалящата среда и живота като цяло. Критикарството е най-голямото препятствие към вашето вътрешно щастие, защото е силно разрушително. Когато съдите, това се отразява в живота ви, защото, както се казва, каквото повикало, такова се обадило. Критикуването на другите пречи на тяхното благосъстояние и следователно, докато наранявате дори в най-малка степен
болката ще се връща при вас заедно с лихвата. Така че, когато решите да следвате Христовия път, трябва да разберете, че това е път на безмилостен самоанализ и търсене на смелост да гледате на действията си в светлината на любовта, с желание да видите истината за своите мисли и емоции. Докато се придвижвате напред, ще става все по-лесно да възприемате истината на другите, какво ги стимулира, какво ги мотивира, какво ги кара да допускат грешки в взаимоотношенията, работната среда и семейството си. Колкото по-способни сте да им съчувствате и да ги разбирате, колкото по-добре осъзнавате трудностите, които ги подтикват към необмислени действия, толкова по-извисени стават духовността, състраданието и любовта ви към онези, които, както вече знаете, наистина правят каквото могат в средата и обстоятелствата, които са създали за себе си. От тази гледна точка ще става все по-лесно да се извинявате, докато не настъпи моментът, когато, виждайки толкова ясно истината на другите, да прощавате незабавно и да заличавате всяко напрежение и критика от мислите си. Когато дойде време да премине нататък, такъв просветлен човек, който живее в мир и хармония с целия свят, ще влезе в състояние на пълно блаженство и радост. Ще се придвижва в светлината, без да поглежда назад към земята. Накрая ще открие, че е преминал в такова измерение на съществуване, където се чувства удовлетворен и напълно спокоен. След известно време ще започне да забелязва, че има дори още по-високи измерения и ще се заеме да подготвя, разраства и разширява съзнанието си, за да усвои още по-висшите вибрации на Божественото, превръщайки се във все по-съзидателен и лъчист проводник на безусловна любов. Такива хора наистина въплъщават Христовото съзнание.